Здравейте, аз съм Шарок Хекс и добре дошли във втори епизод на Wheelchair Simulator. Ето го и първото ниво за днешният епизод. То изглежда трудно, олеле мале, това нещо ме премаза. Хайде наново. Така. Няма кой да отива за тази там стотинка. Тези тук хубаво си подскачат, само не ми пречете. Така, да се качим на дъската. Потегляме. Оп. Трябва да се завъртя. Олеле! Абе, от тук как ще премина, бе? Добре, ето така. Не! А, този път няма да падам. Този път не. Бързо! Хоп! Сега от тук минават камиони. О, каква е тази тъпа шахта, боже мили! Така, този път ще се опитам да мина. Хоп, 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 готово, what? Добре, поне взех чекпоинта, нямам идея какво ме блъсна, но важното е, че взех чекпоинта. Олеле, този камък, трябва да внимателен. Сега пак той. Бързо, бързо. Хем бързо, хем да внимавам. Тази статуетка няма да я вземам, защото предпочитам да си мина нивото, отколкото да я взема. Така. Дръпна се. Оп, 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 оп. Въй, тук е наистина трудничко. Плюс, че трябва да спамите копчето, за да се движите. Тъй. Сега ще го изчакам да мине натам. Оу! Този път ще внимавам повече. И чекпоинт. Сега тук какво следва? Нищо трудно, по-скоро само едни камиони, които ще преминем бързичко. Ето така и финиш лайн! Следващото ниво изглежда адски интересно. Така, тук ще трябва да преминавам през релси, този влак за малко да ме сгази. Така, сега пак тук имаме камък. Така, бързо, бързо. Добре. Преминах. Чекпоинтът е някъде... Ето тук. Така. Взех го. Така. What? Сериозно ли? Не мога да завия... Абе! Какво не е наред с тия дъски, бе? Ето сега стана работата. Тъй, следваме стрелките. Те водят насам. Този влак минава твърде бързо и не ми остава време. Успях да го мина и взех чекпоинта. Йес! Сега тук. Влакът е по-бавен. Това ми харесва. Оп, направих го. Доста по-лесно от предното. Сега. Накъде? Наляво. Там имаме всъщност един трофей, така че нека отида и го взема. Поне този, той е на лесно място. Тъпата пръчка ми обърна количката. Вземам го. Супер. Сега се връщаме. Да внимавам от тия камъни. Оу! Добре, имам чекпоинт. Сега сме насам. Тук е... Оу! Това ме изненада. Тук е доста по-лесно. Отколкото уния предните влакчета. Финишът е ето там. Това е последен влак, през който трябва да премина. Чакам го. И минаваме. Така. Това беше изи. Сега, единствените препятствия, които ми предстоят, са камъните и пръчките, които обаче не трябва да подценявам, понеже понякога твърде лесно се обръщам. И финиш лайн! Ето че отново сме на някаква гара. Тъй, явно в днешният епизод ще трябва да се справим с влакчетата. Хоп, преминах го. Много ми е интересно дали наистина има толкова големи камъни на релсите. Едва ли. Тук поне са малко по-лесни. Оу! Трябва да внимавам с това. Чекпоинт! Чакай бе, тази дъска не я видях. Слагам я. О, това ще ми гребне от главата. Бързо, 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 шефе, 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 шефе. Така, преминах го. Бутаме тези дъски.
Сега и тези. Чекпоинт е чак там. Опа. Не, връщаме чак от началото. Този път ще успея. Да, направих го. Ето го и трофеят. Тук сега какви ще бъдат препятствията? Коли, нещо. Чакайте, това движи ли се? Разбрах как мога да го минам. Ако карам по линията, автомобилите няма как да ме докоснат. Проблем обаче са ето тези железа, които и без да ме докосват, виждате, този път ме докосна и не ме обърна, а понякога без да ме докосва ме обръща, което е необяснимо понякога. Автомобилите дойдоха, не знам какво ме дигна сега и тази игра си прави сериозни ебавки с мен. Това не се издържа. На 50 метра съм от тебе, бей. А нямаш право да ме докосваш. Духове ли ме обръщат? Не знам. Така. Ето че сега го направих. Обаче, тези коли... Оп! Леле, бях точно пред финиша! О! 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 Бързо! Бързо! Моля ти се! Боже! 30 минути по-късно! Йес! Следващото ниво изглежда доста по-лесничко, защото е по някакъв наклон. Разбрах, че спирачката ми е с пейса. Така че... ще бъде лесничко. По инерция. Спейсче. А, така. О, колко е релаксиращо. За разлика от това предното, което направо ми скъса нервите. Едва ли някой инвалид ще тръгне точно по такива хълмове да се спуска. А сега да е наляво или надясно. О, чакайте. Тук имаме трофей. Трябва да си го взема, но трябва да бъда внимателен, за да не падна в тази... Мале, назад! Назад! Каква пропаст само! За една бройка бях пропаднал. Тъй! Пускаме отново по инерция. Бавничко обаче. Така, тук мога да пусна малко повече газ. Довече спирачките поне ловят. Тъй! Между камъните... Охо! Сега пак и пешеходци. Ще ги газим. А тя та дупка е водила до тук, бе. Мога да се спусна. Не знаех. Колко ли е дълго това надолу? Чакайте, че няма чекпоинти. И ще започна чак от началото, ако падна. Затова трябва да бъда много, много внимателен. Да, бе, знаем, знаем. А, така, точно така. Тази жена нещо ма е пинала. И не знае какво прави. Още една подобна. Мерси. Ето там чак долу ма е финишът. Дали ще има някъде чекпоинт, защото гледам и влак минава. Това тук не е толкова трудно. Само трябва да се пазите от камъните. Уау. Чакайте, че тук има малко един по-голям. А, има чекпоинти, добре. Трябва да изчакам влакчето. Минаваме, хайде! На косъм бях. А така. А! Тъпа шахта! Имаше стотинка и аз да я взема, то се оказало, че е била върху шахта. Няма видях по този начин. Няма значение. Хоп, не падай. Супер. Няма да я взема този път, съжалявам. Сега. Трябва да мина върху това, но по-бързо. Пазете се, бе. Оле-ле, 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 не. Така. Минавам ли? Я да видим. Ох, минах някакво. Тия се обръщат, тия шахти подскачат. Оле-ле, не, внимавай. Така. Опа! Какво става, бе? Не знам защо и тази тук част леко ме обърна. Какво стана? А! Летя! Боже мой! Супер! О, не! Пак ли вие? Този път е къде-къде по-лесно и няма бъгове, за разлика от предното. Оп. Хопа! И! Финишайн! Тук ще
приключвам с този приятен епизод за мен. Наистина, скъса ми нервите. Но какво да се прави, има и такива игри. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и боричи гляхте. Бай-бай!